толерантността. Толерантността това е търпение и зачитане на различията, били те социални, културни, сексуални или религиозни. Толерантност е да проявяваме търпимост към различните, да зачитаме правата на всички. Толерантност е да приемем мнението, да проявяваме състрадание. Толерантност е да проявяваме милосърдие и да уважаваме човешкото достоинство. Толерантност е способност да се поставя на мястото на другия, признаване на равенствата между хората. Толерантността е признаване на многообразието, отказа да доминираш над другите. Толерантност е необходима на всички нива, във всички области на човешките отношения, защото само така можем да живеем хармонично, заедно и да развиваме себе си и общността. Толерантни трябва да бъдем към различните. И вместо да ги сочим и изолираме, трябва да се опитаме да ги разберем и да им помогнем, ако имат нужда. Толерантни трябва да сме и към другото мнение, да отстояваме твърда позиция, но и да чуваме чуждата гледна точка. Толерантност е дума с особено голямо значение за децата. Това понятие концентрира смисъл на някои от важните ценности, които споделяме. Познаване, приемане, съчувствие, подкрепа, разбиране. Как да станем толерантни, да бъдем по-добри чрез знанията, песните и игрите? Толерантно общувай и слушай и уважавай събеседника си. Приеме хората такива каквито са. Да мисля бъдеш учтив и помагай на другите. Всички ние сме различни, всички ние сме равни.